Време е за финалната битка. И за тази цел обаче ще добавя кит в отряда. Не за друго, а защото финалната битка няма да е точно битка. Ще видите какво имам предвид. Като цяло едно от нещата, които със сигурност ще направя. Са да заменя. Стамината. Трябват ми предимно дефанзивни предмети. От гробих ще взема също така предмет. Трябват ми елементи от всеки цвят и ще разберете защо ми трябват тези елементи от всеки цвят. На първо ниво най-вече имам елементи от всеки цвят тука. При Ники нямам зелен. Няма да е зле да имам зелен. Но пък нямам... А, имам вместо кюр. И тука нямам отново зелен. Какво кроя? Най-вероятно се чудите. Запазвам и ще видите. Сега на кой плаш опаса трябва да отидем точно? Не съм сигурен. Не съм 100% сигурен, но... Може би астралния амулет първо. В родния свят. Ха. Лука. Значи най-после успя Сърч. Кога започна тази тъжна приказка? Преди 10 години ли беше, когато почти се отдави? Или беше преди 14 години, когато беше наранен от демона Черна пантера? Това резултира в теб да донесеш... да бъде занесен към Хронополис, където ти влезе в контакт с... Фейт и с замръзналия пламък. Или може би беше преди 2400... или беше в 2400-та година в бъдещето, където времевата катастрофа е завлякла Хронополис в праисторически времена. Или е било преди 12 000 години, когато древното магическо кралство е срещнало своя край, използвайки Лавус. Опитвайки се да го използва по-скоро. Всяко от тези неща е близо до истината и все пак едновременно с това е толкова далече от правилния отговор. Истинското начало по време на унищожението на... е било унищожението на древното кралство Зил. Като, докато палата се е сривал наоколо, принцеса Шала е била засмукана в пространствена дупка заедно с... Мамон машината на Лавус. Шала и Лавус са станали едно.
дори по-силно създание, което е еволюирало в гълтача на времето. Изпълнено с омраза и с тъга, с омразата и тъгата на Лавос, половината от ума на Шала е започнал да унищожава всичко съществуващо. И все пак в същото време, другата половина от нейния ум е желала да спаси Вселената и да спаси себе си. Пропадайки през времето, в това състояние Шала е чула достатъчно... всъщност е чула твоят плач през времето. Там и историята започва да се заплита. Там тогава е времето, когато миналото и бъдещето започва да се пресичат и когато света започва да се разделя на две. Доведен до... воден от, нали, жалките писъци на теб, Сърч. Породени от демона Пантера, който те е отровил. От отровата му по-скоро. Да, Сърч. Звука на твоя плач е докоснал сърцето на принцеса Шала. Преди унищожителния ум да стане така... преди унищожителната мисъл да може да доминира, тя се е клонирала себе си и е изпратила копия в това измерение. Шала е оставила своята малка дъщеря клонинг с древен магически амулет. Това е било за да избегне тя смъртната опасност, нали, смъртни ситуации. Амулета ще върне времето малко и ще изпрати дъщеря клонинг на дъщерята клонинг на сигурно място в близкото минало. Точно така, ките дъщерята клонинг на Шала. Ти грешиш, аз съм си аз. Аз не съм никаква дъщеря на Шала, нито клонинг. Да, Кит, аз мисля, че принцеса Шала би искала да е така също. И сега, относно проект Кит, проекта за времеви контрол на Белтазар. Целият проект е съществувал, за да те заведе до една специална точка във времето. Откриването на Хронополис, времевата катастрофа и битката между Фейт и драконовите богове. Било е координирано така, че ти да можеш да стигнеш до времевия кръстопът и да дойдеш на това място. Разбира се, Кит няма как да знае за нищо от този план. Нямаше как да знае за този план. Още по-напред в бъдещето тя трябва да се върне 10 години назад. От време, нали, 10 години назад в това време, за да спаси Сърч от удавяне. Кит също така трябва да повика Сърч в друг свят, докато той говори с Лина тук на плажа Опаса. Ти си последната ни надежда, нашия финален шанс. Само ти можеш да установиш контакт с Шала и Кит. Клонинга на Шала може да го направи. В мрака, който съществува на другата страна на времето, Шала е била интегрирана в гълтача на времето. Моля те, Сърч, освободи принцеса Шала от оковите на това чудовище и на нейната собствена омраза. Покажи на нас формите на живот, които съществуват на тази планета, какво може да бъде нашето ново бъдеще.
Къде дори ангелите губят своя път? Преди 10 години ти умря на това място, няма грешка, ти се удави. Истината обаче е, че този свят, в който ти все още жив, е нетипичен, то е грешна реалност. Преди 10 години Линкс беше този, който се опита да те убие на този плаж. След като Прометей счупи връзката между Фейт и Пламъка, Фейт се опита да елиминира всяка пречка, която застана на пътя й. Междувременно 6-те дракона бяха изпратени... изпратиха Харли, пардон, напред, за да опита да вземе Пламъка. Харли установи контакт с биологичното прерождение на Фейт, Линкс, и го подведе да се присъедини към нея временно. Елиминирането на кръга на Прометеус, по-скоро на системата Прометеус, на системата Прометей, пардон, и на нейния така захват върху замръзналия пламък беше приоритет на всички. Прометей е Сърч, съответно, да знаете. Линкс и Харли отвлякоха Лука, която само тя можеше да освободи. Само тя може да освободи връзката между Прометей, която, нали, пазеше Пламъка. Но целият опит приключи с провал, така че те чакаха ти да се появиш. Разбираш ли, Фейт изчисли, че ти един ден ще пресечеш пространството и ще се опиташ да установиш контакт с Пламъка. Не знае как да ти го кажа, но Линкс всъщност е твоя баща, Лазуки. Приближавайки се близо до Пламъка, приближаването близо до Пламъка го направи нестабилен и картината, която, нали, представата за това, че ти мога да умреш в ужас, го промени изцяло. В крайна сметка, след като умът му тотално се разпадна, той загуби своята душа и беше лесно интегриран от Фейт. Фейт превърна Лазуки в биологичен интерфейс, моделира го по най-големият ти страх, пантера. Въпреки че Лазуки успя да избяга от Хронополис с теб, той по-късно напълно падна под влиянието на Фейт. Хората са толкова уязвими и неперфектни създания. Любов и омраза, живот и смърт. Може би дори самата Фейт е мечтала за това да използва Пламъка някой ден, за да се прероди себе си в някакъв нов вид. Доста тъжно, нали? Все едно ти се вглеждаш в Пламъка и Пламъка се вглежда обратно в теб. Нов вид ще се роди на тази планета. Извънземна форма на живот, дори по-еволюирала от стария Лавос. В мрака отвъд времето, отслабената шала пада под влияние на Лавос и двете създания стават едно. Сега зависи от теб този, който замръзналия пламък е избрал за арбитър. Само ти можеш да решиш как новия Лавос, който е хванал в капана си шала, ще еволюира от тук. Твоите действия ще определят дали в бъдещето на времето
Цялото време ще бъде погълнато от лавос. Изпращайки, нали, света в нали, безгранична смърт. Белтазар е предвидил това, че ще се случи в неговия свят в годината 2300. И той е бил решен да предотврати това нещо да се случи, независимо какво му отнеме. Времевия кръстопът, само той може да комбинира звуците на планетата, от които шесте типа елементи продуцират, мелодията и хармонията, която те излъчват във всички форми на живот, използват песента на живота, за да излекуват раздора и страданието. Ние те молим, Сърч, моля те, спаси Шала. Така. Бих искал да запазя за последно плажа опаса. Сега тази битка ще е малко по-различна. Няма начало, няма и край. Към мрака на времето. Последната порта, която лежи, която води към мрака на времето, изглежда се едно, това е най-после края. Хайде. Дано песента на истината на магическите мечтатели да бъде позната. Хайде, Сърч, приятелче. Не искаш да караш дамата да чака повече, нали? Тя те чака, теб и само теб. Цели 10 000 години, ако трябва да добавя. Ако света ще бъде унищожен, тогава нека да бъде унищожен. Ако историята ще се промени, тогава нека да се промени мамка му. Аз ще ти покажа какво радикалните мечтатели наистина мечтаят. Финалната битка. Това е някаква много странна форма на Шала. Сега. Тази битка е много интересна, тъй като има начин да спасиш Шала. И той е много прост. Трябва да наредиш 6 елемента, използвани в последователност, в която ги видяхте и в кулата Тера, и в музиката, която така издават те. Последователността е жълт, червен, зелен, син, черен, бял, хронокрос. За тази цел най-добрата стратегия съм проучил, че е да натрупаш максимален левел на хората, доколкото е възможно, и след това да дефендваш. Омега Грин. За жалост, те са мощни копелета. Торнадо, това е лошо. По принцип едно бяло лечение няма да ми се отрази зле. Трябва да изчакам жълто умение. Но бих атакувал още един път с Ники и Сърч.
Омега Грин отново. Торнадо. Много зелени умения. Като цяло ще има и бягане в тази битка, сигурно. Торнадо. Чакам го да почне с жълто, евентуално, ако може. Аеробластер отново зелено. Зелено отново, окей. Сега, мисля, че мога да почна с... Афрейд, не знам до какво води, но... Почвам с жълто. След това червено. Трябва да рискувам да върна на сърч малко от точките. Жълто-червено. Ще изчакам зеленото от него, той явно ще каства предимно зелено. Е, сега пак жълто. Добре, бе, това не е хуманно. Червено. Червен хилинг на практика нямаме. Тази битка може да се проточи. Жълто отново. Червено. Жълто! Бягам, не за друго. Не за друго бягам, ами защото...
Не за друго бягам, ами защото просто ще е по-лесно да започна наново. Времевото яйце. Карнивор, пак зелените магии. Зелена пак. За радост е аеробластер, която за нищо не става, така и така. Омега грин. Сега според зависи кого ще удари, мога да почна директно с жълто. Червено. Хило, нямам за жалост. Зелено синьо. Мога ли да го изчакам за зеленото? Мога да го изчакам, ама сигурно няма да стане нищо. Сега ще пробваме така. Ще пробвам аз да ги касна уменията. Може би най-добрият вариант е да го изчакам за зеленото. Както щеше да е тука. Ники трябваше да касне синьото, няма значение, окей. Синьо. Черно и бяло. Искаме палци Сърдж да дойде наред. Ето го. Хронокрос. Това е края. Това е края. Ще увелича малко звука.
чаках цяла вечност. Единствено и само за този момент. Безмислено нараняване едни на други. Изчезващи форми на живот. Любов и омраза. Любов към омразата. Да мразиш, да обичаш. Защо сме родени? Защо умираме? Еволюция. Оцеляване на най-способните. Какво има да постигнем от това да се нараняваме едни други, да се убиваме едни други? Яйцата, които наричаме планети, и безбройните форми на живот, които се събират върху тях. Кога едно от тези безбройни семена ще се присъедини към планета, нали? Когато то се присъедини към планета, нова вселена се ражда по-скоро. Всичко това съществува за само един единствен момент. Само и само една вселена да може да еволюира в следващото измерение. Това прави ли ни всички пионки? Или нашите кратки животи са безсмислена жертва? Евтина жертва, нали? Така че само да може избраната форма на живот да се роди. Не. Не е такъв случай. Всеки един от нас има шанса да стане тази избрана форма на живот. Да, дори може да бъдеш ти самия. Всеки от нас се опитва да направи най-доброто от себе си с картите, които са ни раздадени. Независимо дали са гени или природата, в която живеем. Всяка форма на живот се опитва да свърши най-доброто от себе си, с това, което ти е дадено, да образува връзката в златната верига, която води към създаването на нова вселена. Всяка форма на живот в цялата природа и може би дори, нали, може би тя дори си мечтае за, нали, сънува живот. Всички форми на живот всъщност може би са нищо повече от съня, от съня на една планета преди тя да се роди. О, но да, в крайна сметка всички сънища в крайна сметка ще се върнат в Зурван, морето на сънища. Сърч, не си отивай, Сърч. Всичко е наред. Всичко е окей вече. Времето, което беше разделено, ще се събере отново. Времето за раздели дойде. Ти ще загубиш своите спомени за цялото това приключение и ще се върнеш в собственото си време. Но този път ще можеш да живееш своя собствен живот. Сърч, трябва да кажа, че това беше голяма работа. Надявам се да се срещнем отново. Ти винаги си добре дошъл в магическите мечтатели. Самите ние нямаме силата да излекуваме раните на света и да разрешим всичките мистерии, и все пак, дори тогава, беше много готино да те познавам, приятелче. Благодаря ти, че се роди ти самия, Сърч. Такъв какъвто си. Предполагам, че сега е времето да кажа: ще се видим
по-късно, приятелче, но ще те открия някой ден, някъде, сигурна съм в това. Няма значение от времето, няма значение от света, в който живееш, аз ще те открия. Сигурна съм. Сигурна съм, че ще открия. Сърч. Сърч. Хей, Сърч. Окей ли си? Какво има? Не ме плаши така. Ти просто припадна изведнъж. Какво? Кулата Тера? Фейт? За какво говориш? Ние сме... Току-що стигнахме. Не си... ми взел... Люспи от комодски дракон, нали? Не помниш ли? Ти звучиш объркано. Хайде, Сърч. Давай по процедура. Нашето лято те първа започна. И така, завесата пада отново. Безкрайност отминава. Сънищата отлитат и се стопяват в далечината. Всичко, което остава, сме аз и моите спомени. Но зная, че ще се срещнем отново. Някой ден, ти и аз. На друго място, в друго време. Само, че може и да не разберем, че ти си ти, а аз съм аз. Нека отворим портите към непознатото. Да срещнем нова реалност и да преживеем днес отново. Дори след края на тази история, животът продължава. До нови срещи! Пази се, приятелю! Вечно твоя Шала Кит Зио. Това е края на Хронокрос. Не знам, нямам много думи, които да кажа. Определено не съм с чак толкова неопетнено добри впечатления от както бях от Хроно Тригър. И напълно честно, виждам доста проблеми с играта, с нейния пейсинг като цяло и малко с това колко всъщност е объркваща накрая, колко ако не бях гледал разни тиери крафтинг видеа, нямаше да имам добра идея какво, за какво става дума. Ще оставя обясненията на това, което свърши играта, и ще оставя самите вие да разгледате такива видеа, ако имате това желание да го направите. Историята на играта е определено интересна и начинът, по който е поднесен, не върши изключително така добра услуга, не и прави. Но като цяло имам доста положителни впечатления от играта. Определено си личи, че е изключително майсторски продукт и аз много се радвам, че не
се опитва да повтори Хроно Тригъра, напротив е коренно различна. Просто изключително запомняща се игра. Независимо дали с супер добро или с не чак толкова супер добро, супер запомняща се игра. Бойната система е много интересна. На практика никога не съм виждал нищо подобно. Дори след нея. И може би с причина. Има своите комплексности, но работи супер. В смисъл, според мен лично. Начинът по който е изградена елементната система и начинът по който харчиш ресурсите си, супер, супер много ме кефи. В края свикнах и определено ми пасна супер много. Така, като цяло винаги обичам да казвам някакви думи за играта. Финални. За Chrono Cross не съм 100% сигурен какво да кажа. Определено оценявам продукта, който са направили. Определено отдалече си личи за мен, че е супер майсторски продукт. Смисъл им преди, че е супер революционен, така ще го кажа. Има много хора, които наричат Xenogears супер революционна, много хора, които наричат дори Star Ocean, Final Fantasy 7 и така. Съдейки по размаха на Chrono Cross, аз лично не се сещам за нещо от този калибър сякаш. Въобще и Драгун евентуално, но да, в смисъл Chrono Cross е the game, нали, в смисъл в тази генерация според мен е голяма игра. Макар и да не пожънва толкова голям успех, колкото да речем Final Fantasy 7 или дори май по-малко от Wild Arms, примерно, но съдейки по размаха, цялостно за мен е нещо, което със сигурност е must play за всеки фен на жанра като цяло. Аз лично все пак си оставам повече фен на SNES стил RPG-та и в случай на Chrono Trigger пред Chrono Cross, но определено се виждам да преиграя Chrono Cross със сигурност заради супер новото опции, които предоставя. Всъщност, защо забравих Suikoden, не съм сигурен. Suikoden 2 най-вече, като другото голямо RPG в епохата на PlayStation. Често казано, Suikoden има малко повече привкус на SNES, отколкото другите изброени. Може би заради спрайт базираната му природа, макар че и Star Ocean е спрайт базиран. Няма значение. Това е... Тук говорим за Chrono Cross. Интересно е този косплей на Кит в центъра на Токио. Ще те открия. Дори да трябва да претърси целия свят. Някъде, някога. Сигурна съм. Край на Radical Dreamers мелодията ще кажа последните си думи. Radical Dreamers плюс Chrono Cross бяха страхотно пътуване през остатъка от тази поредица, който остатък не бях играл. И Radical Dreamers е по-скоро зародиша на Chrono Cross, отколкото самостоятелен продукт в днешно време, но въпреки това той има своите сериозни различия и всъщност дори и той си струва да бъде изигран. Така, с много голямо удоволствие изиграх и двете. Имам забележки към този ремастър на Chrono Cross, не малки. Но истината е, че те бледнеят пред това колко всъщност майсторска игра е, колко всъщност
колко всъщност гигантска игра е тя. Определено оставам с много топли чувства и истината е, че подозирам, че такива игри излизат веднъж на петилетка, примерно, или на десетилетие, не съм сигурен, десетилетие е много, но такива игри излизат веднъж на петилетка и макар и да има своите много големи проблеми, мащаба е нещо, дори само мащаба, имам пред, като казвам мащаб, нямам пред голям отворен свят и прочее, имам пред размаха на идеите, готовността за иновация, готовността за чупене на модели и прочее, дори само това е толкова огромно количество, че все едно преоткрива жанра, буквално все едно преоткрива жанра. И доколкото Chrono Cross не задава толкова много тенденции, колкото Chrono Trigger, може би защото Chrono Trigger просто е се е получила по кохезивна и по безпроблемна, по-завършен, по така перфектен продукт да го наречем. Дори самия опит за такава степен на преоткриване на един жанър е повече от достоен, много меко казана дума, в смисъл е великолепно. Не с много топли чувства оставам към Chrono Cross. Това е края обаче на тази поредица. Ще ви оставя с финалния екран и ще приключвам.